България почита паметта на апостола на свободата. Навършват се 148 години от деня, в който Васил Левски дава живота си за свободата на България и българския народ. Делото и паметта на дякона бяха почетени в цялата страна със света литургия, панихиди и факелни шествия. Картината от Деня на Левски ще ви покажем след малко и още в Посвети у нас. Опашки от желаещи за вакциниране в София и Пловдив. Четвъртата фаза от вакцинационния план започна предсрочно заради отказ от имунизация на хора от първите групи. Нов вид контрабанда от началото на пандемията на предпазни средства срещу COVID-19. В първия момент и потребителите, и самите контрабандисти не са били съвсем наясно кое какво е и кое би свършило работа. Как паркират служителите на реда в синята и зелена зона в София? Има автомобили, които предстоят повече от 4 часа чрез поставянето на отличителни полицейски знаци. Първи снимки от повърхността на Марс, часове след успешното приземяване на ровъра на НАСА. Идеята на големите умове за тези постижения, като Сергей Королев, като Фон Браун, винаги е била Марс. Всъщност Луната е разглеждана просто като междинна стъпка към голямата цел, която е Марс. Добър вечер на 19 февруари. Вие сте с Посвети у нас. Аз съм Марина Матева. В петък. Здравейте. Аз съм Даниил Михайлов. 148 години от гибелта на апостола. България се прекланя пред подвига на Васил Левски. Заради наложените ограничителни мерки тази година церемонията беше различна. Без политически речи и струпване на много хора. Край паметника на Левски в столицата почит отдаде гвардейска рота. Николай Минков е на паметника на апостола. Добър вечер. Добър вечер. Днес България скърби, днес България си спомня за идеологът на българската национално-освободително движение. Днес България се прекланя пред неговия подвиг и не забравя завета му за чиста и свята република. Днес нямаше пишни военни церемонии, нямаше и дълги речи на политици, но българите помнят своя апостол. От ранните сутрешни часове тук пред паметника имаше безброй хора, дошли да преклонят глава, да поднесат цвете и да си спомнят за човекът, който начерта българската национална доктрина. В 18 часа нетипичен военен ритуал в условията на епидемичната ситуация в България. Факлоносци от представителната гвардейска част обградиха символично Голготата на България, мястото, където Левски беше обесен. А младши сержант Котев изведе две деца, символ на новото поколение, които трябва да пренесат през годините идеалите на апостола, които поднесоха цвета и запалиха жертвеният огън. Как премина деня в памет на Васил Левски? Вижте. Мисля, че е много важно всеки българин да даде почет, да си спомним не само на този ден, че той е един от лицата на България, които никой от нас няма да забравя. Спомняте си какво беше казал поетът? Отечество мило любя, неговия завет пазя, но себе си, брате, губя тия глупци като мрази. На времена на пандемия и на трудности, вярвам, че българският народ си спомня за Васил Левски с топлина, с гордост. Да не забравяме този велик българин за какво се е борил, за какво е дал живота си и за какво е умрял. Председателят на парламента призова да пазим завета на апостола. Трябва да черпим сили от неговия дух, от неговата любов към България. Всички трябва да помнят, децата ни трябва да помнят това, което той ни завеща.
идеята за чиста и свята република. И днес, когато коленичим пред него, сякаш се преплитат минало с настояще. И трябва да помним своята история, за да можем да градим бъдещето си. Паметта на Левски почета и държавният глава Румен Радев, като се обърна с послание към българите. Всяко поколение и всеки от нас води своята битка за България. На всеки от нас се пада дял от съдбата на България, дори когато е далеч или когато нуждата го е прогонила от родината. Но успехът зависи, както казва апостолът, от дружните наши усилия. Българите осъзнахме, че дела трябват, а не думи. Дано водачите на обществото ни осмислят думите на Левски, че интригата спира хода на народната работа. Сега е моментът всички ние с дружните наши усилия да обърнем времето. Министър-председателят също почете апостола в социалните мрежи. Дела трябват, а не думи. Поклон. Според вицепрезидентът Иляна Йотова, 148 години след смъртта му, заветът на Левски не е изпълнен. Свободата имаме, но остава въпросът за вътрешната ни свобода. Доколко сме силни, доколко наистина народното дело е преди всичко така, както той ни завеща. Доколко наистина сме допуснали достойни българи да ни управляват, така че да бъдем равни с европейските народи. Имаме още много какво да желаем в тази посока и още много да работим. Въпреки че заради пандемията официалните тържества бяха отменени, политици поднесоха цветя пред паметника на Левски. Поклон на апостола. Наш дълг е обаче да сбъднем мечтите му и идеала му за България. Ако изпълним идеала му, това ще е най-голямото признание за делото му и гаранция за добруването на народа ни. Да се видим още веднъж глава в почет на апостола, както всички го наричаме, и както е за нас той, и да се опитваме по-голяма част, дай Боже, всички неща, които ни е завещава, да ги въплъщаваме в реалността. Регистрирани за предстоящия парламентарен вод партии и коалиции също почетоха паметта на апостола. Според главния прокурор и вътрешния министър, ако спазваме заветите на Левски, България ще бъде една по-добра държава. Винаги е било трудно да спазим заветите на апостола, но единственото сигурно е, че ако ги спазваме, ще живеем по-добре и ще сме по-добри. И ще има една по-силна България. Не този ден, всеки ден трябва да се сещаме за неговите дела и да смедем глава. Робство и неволя, без да се е родил, но сърца пораснал малкият Васил. И протестиращите срещу правителството и главния прокурор днес предпочетоха вместо пред Министерски съвет да дойдат тук пред паметника на Левски и да поднесат цветя. Зрителите на Българската национална телевизия могат да гледат тази вечер от 22 часа документалният филм на Йордан Димитров «Майката на Левски». Николай Минков от паметника на Левски в София. И Карлово, и в Карлово днес продължават проявите, посветени на 148-та годишнина от гибелта на Апостола на свободата. Въпреки епидемичната обстановка в родния град на Апостола, дойдоха хора от цялата страна, за да сведат глава и да почетат паметта му. В църквата Света Богородица, където Левски е бил ръкоположен за дякон, бяха услужени света литургия и панихида. Знак на дълбоко преклонение пред героизма на апостола, пред паметника му, бе поднесен гирлянд на славата. Нужно ни е да знаем, че има някой, който е мислил за общото, за цялото, за всички нас, не за себе си. Някой, който е мислил за бъдеще на всички. Това е най-великият българин в историята на България. Дава смелост, дава принципност. Тази година учениците от средно училище Васил Левски заснеха филмова импресия, за да изразят дълбокото си преклонение пред подвига на апостола. Тази година разбрахме колко е важно отново да се завърнем към ценностите, към заветите, които той ни е оставил. И осъзнахме, че само силните може да постигнем целите си. Ние сме запознати с писмата на апостола, с думите, които той е завещал, но още по-добре познаваме делата му, делата, с които той е защитил тези думи. Това ни е мотивирало, това ни е карало да пишем за апостола всяко едно есе през тези 12 години. Проявите продължиха съшествие до родната къща и връчване на традиционната награда на комитет Васил Левски за цялостна дейност в популяризиране делото на апостола. В Бургас почетоха паметта на Васил Левски с факелно шествие. Десетки се събраха пред сградата на община Бургас, откъдето с факли и знамена потеглиха по централните пешеходни улици. От няколко години факелното шествие се е превърнало в традиция на днешната дата. По-късно участниците в проявата поднесоха венци и цветя пред паметника на Левски в Морската градина и се поклониха пред подвига му. Това
Важно е като българи да спазва нашите традиции. Това съхранява нас като народ и това е бъдещето по принцип. Той се е жертвал за нас. Него са го заловили, за можем ние да сме добре. Изключително важно е да отдаваме почет на предците си, защото именно те са ни дали път, който да следваме в бъдещето. И ако ние забравим този път или се отклоним от него, в крайна сметка изгубваме идентичността си. И за COVID-кризата у нас. Четвъртата фаза от вакцинационния план започна преждевременно днес в Пирогов заради отлив на желаещи от предишните фази. Междувременно премиерът Борисов разпореди паралелно с поредната фаза от вакцинационния план да се осигури и зелен коридор за всички желаещи да се вакцинират, докато хората от приоритетните групи се колебаят. Каква беше ситуацията днес пред Пирогов? Зоя Веринова следеше вакцинацията в София. Добър вечер, Зоя. Добър вечер. Въпреки че здравните власти у нас предупредиха, че вакцинирането ще става след предварително записване по телефона, много хора дойдоха днес пред Пирогов, без въобще да са се обадили. Затова се получиха и дълги опашки. Между другото, дълги опашки за вакциниране имаше и в Пловдив. И така, в столицата пред Пирогов, още два дни до края на седмицата, събота и неделя, от 8:30 до 17 часа ще се извършва вакциниране. Трябва да носите със себе си лична карта, пожелания и документи за придружаващи заболявания. Това, което видях днес обаче и мисля, че ще ви бъда полезна с тази информация, че имаше две опашки. Едната беше за хора, които предварително са се записали, а другата за хора, които идваха спонтанно, без да са се записали, и опашката, втората, беше доста по-дълга. Затова, ако искате да си спестите време и да не чакате дълго, трябва да се обадите и предварително да се запишете на телефоните, които са изписали на екрана. И още една информация, не свързана с ваксините, тя дойде от Здравната каса, а именно, че започва разпределянето на COVID ваксините при личните лекари. За всяка поставена от тях ваксина те ще бъдат платени с по 10 лева. Ето и подробностите в следващия репортаж. Опашки от желаещи за вакциниране се извиха днес пред Пирогов. Хората, които се бяха записали предварително, се редяха на една опашка, а останалите на друга, но далеч по-дълга. Исках да се вакцинирам свободно. Да. На 72 години съм, обаче опашката е жестока. Така е на няколко места. Ще се редите ли? Няма да се реда, разбира се. Нормално, всичко беше много спокойно. Тук проверяват какво е кръвното, проверяват каква е температурата. Предполагам, че за да се подсигурят евентуално, ако има някаква потенциална опасност. До края на седмицата всички, които попадат в първите 4 фази от националния вакцинационен план, могат да се вакцинират с AstraZeneca в болницата за спешна помощ. Включително хора над 65 години, както и лица с хронични заболявания. Ще върват всички фази на имунизационния процес паралелно. Разполагаме с ваксината на AstraZeneca и с нея извършваме имунизации. Тази сутрин ни притрези и Пловдив си изви опашка от чакащи да се вакцинират. Някои чакаха за първа доза на ваксината на AstraZeneca, а медици за втора доза с Pfizer. Успяхме да се убедим взаимно, че цялата фирма трябва да сме вакцинирани, за да може да има спокойствие във фирмата, за да може да има спокойствие за хората, с които общуваме. На заседание на Националния оперативен щаб премиерът Борисов поиска ускоряване на вакцинациите у нас. Искам по 10 000 минимум на ден да се вакцинират, за да може тези стотици милиони, които дадохме за вакцина, да не стоят по складове или да се бавим и да чакаме някой. Всеки, който желая да бъде вакциниран. Защо хора, които желаят да не могат да си сложат днеска вакцина, а ние да кандардисваме, да молиме или... Тези, които се записват, идват 10%. Следващата седмица очакваме нови 180 000 дози от трите разрешени за употреба ваксини, а информацията, която имаме за месец март от производителите и от Европейската комисия, е за поне 500 000 дози, което позволява да бъде стартирана и четвърта фаза от националния вакцинационен план. И здравният министър Костадин Ангелов потвърди в Народното събрание, че са осигурени достатъчно ваксини. Броят на ваксините е определен по вид ваксина, а именно толкова дози ваксина от всеки вид, че с всеки вид да могат да бъдат вакцинирани по 3 милиона български граждани. Вчера във Фейсбук страницата си здравният министър похвали доктор Аглая Цонева от Пловдив, че успява да вакцинира по 50 човека на ден. Как успявате? Ами с добра организация и с мотивация, че трябва да приключим и че всички, които стоят отвън и чакат ваксина, трябва да им бъде поставена.
Общо 318 са пунктовете в цялата страна, в които ще се правят вакцинации срещу COVID-19. И още по темата COVID, наплив от пациенти за контролни прегледи след прекарана COVID-инфекция. Оплакванията варират от загуба на сън до стягане в областта на гърдите и задух, които продължават дълго след оздравяването. Това установяват в един от медицинските центрове в Пловдив с безплатни прегледи. Здравният министър обяви, че се работи по национална програма за пациентите с така наречения пост-COVID синдром и за клинична пътека. Бях болна с коронавирус и исках да си направя контролен преглед. 50% от пациентите идват, за да се консултират с кардиолог. Някои от тях знаят, че след коронавирус са възможни усложнения и просто търсят профилактичен преглед. При немалка част от прекаралите COVID обаче специалистите откриват увреждания на различни органи. Тук говорим за белодробна емболия, говорим за сърдечно-съдови инциденти, говорим за тежка фиброза на белия дроб, който ограничава функционалния капацитет. И в този случай се налага и по-интензивна терапия и наблюдение. 20-годишната Николета Райчева е преболедувала в края на миналата година с лека симптоматика. Известно време след това обаче продължава да чувства стягане в гърдите. След прегледа вече е по-спокойна. Като има такива кампании да се включат и да са спокойни, че има кой да му обърне внимание, не да си седат вкъщи и да се страхуват и да четат в Google какво пише. Всяко оплакване от задух, дори сърцебиене, подуване на краката, недостиг на въздух, както казах. При всеки такъв симптом пациента трябва да потърси помощ. В болницата пациентите могат да се консултират още с пулмолог, ендокринолог или дори рехабилитатор. От старта на кампанията повече от 20 човека са потърсили и психологична помощ. Единственото, което трябва да носят всички, е резултат от положителен PCR тест. Прегледите са безплатни дори за здравно неосигурени лица. Дисциплинарно уволнение заплашва полицаите, участвали в купона край Сандански. След приключването на предварителната проверка е установено, че 4 служители на областната дирекция в Благоевград са извършили тежко нарушение на служебната дисциплина. За това нарушение е предвидено налагане на най-тежкото дисциплинарно наказание – уволнение. Започват дисциплинарни производства срещу всички служители на МВР, присъствали на купона. От регионалната здравна инспекция също ще глобят участниците в събитието, които са нарушени. Нарушили забраните на здравните власти. Нов вид контрабанда, свързан с предпазните средства срещу COVID-19. През януари от агенция Митници са засечени 2 пратки с общо 4 милиона и 400 хиляди маски, които не отговарят на стандартите на Европейския съюз. На този фон се задържат и медикаменти, предназначени за пазара на черно. Тихомир Игнатов по темата. Опитите за нелегален трафик на предпазни средства започва миналата година още в първата фаза от пандемията, когато се появяват и първите новини за недостиг. Имахме случаи на маски за прахово боядисване или на костюми за боядисване, които се контрабандираха укрити. Вероятно, защото в първия момент и потребителите, и самите контрабандисти не са били съвсем наясно кое какво е и кое би свършило работа. В началото на пандемията на граничен пункт Капитан Андреево са задържани над 1 милион и 500 хиляди защитни маски за лице, малко над 54 хиляди опаковки антибактериален гел, както и 40 хиляди ръкавици и защитни костюма. Задържаните стоки, за които разследванията са приключили с отнемане в полза на държавата и отговарят на стандартите, са предоставени за ползване на Министерството на здравеопазването и БЧК. Основните пратки идват от Турция и са предназначени за Западна Европа. Укриват се по всякакви различни начини и в тайници, особено когато става дума за медикаменти, които са в областта на наркотрафика. Естествено между багаж, между друга легална стока. При лекарствата трафикът е основно два типа. Единият е свързан с медикаменти, които се продават легално в трети държави, но не са одобрени за използване в Европейския съюз. Цените на черно са по-ниски. Най-често тези продукти са сексуални стимуланти, както и някои видове препарати, които се използват в бодибилдинга. През 2020 на Капитан Андреево са задържани малко над 25 000 разфасовки. Вторият тип са медицински препарати под особен контрол, като например някои успокоителни. Те съдържат упойващи вещества и са предназначени за черния пазар, включително като суровина за наркотични вещества. Ниски нива на доверие в правителството и парламент.
проучване на Gallup International показва, че правителството завършва мандата си с 19% доверие, а парламентът с 14%. Това са едни от най-ниските резултати през последното десетилетие по данни на Gallup. А ако изборите бяха днес, 7 формации биха попаднали в парламента, като за две от тях кампанията ще е решаваща. Коалицията ГЕРБ-СДС е на първо място, следвана от БСП с малко над 20%. Почти идентични са процентите при Има такъв народ и Движението за права и свободи. Останалите формации, които имат шанс за следващия парламент, са Демократична България, формациите около Майя Манолова и ВМРО. Можете да видите цялото изследване на новинарския ни сайт bnt-news.bg. Към голямата космическа тема, роверът на НАСА изпрати 2 снимки от повърхността на Марс, часове след успешното си приземяване на червената планета. Това е петият марсоход, изпращан от Американската космическа агенция. Целта е да търсят следи от живот и да се проучи възможността за оцеляване на хора там. За първи път заедно с него е изпратен и малък хеликоптер, който трябва да заработи скоро. Сега са още вълнуващи факти за вълнуващата мисия. В студиото е Цветелина Йорданова. Свети, добър вечер. За зрителите изглеждаше лесно и безпроблемно кацане. Колко голямо предизвикателство изпращането на ровър на Марс и какви ще са ползите за бъдещи полети до там? Добър вечер, Марина. Надявам се да отговорим на част от въпросите. Със сигурност е много трудно приземяването на Марс. Perseverance прекоси 470 милиона километра за 7 месеца, а след това за 7 минути успя да премине марсианската атмосфера и да стъпи на Марс. В профила си в Twitter той бодро съобщи на света: на Марс съм невредим, постоянството ще ви заведе навсякъде. Финалът на пътуването беше най-опасен. Това е точката на приземяване или паркинга на Perseverance, както го нарече Алан Чен, ръководителят на екипа за кацането. Кратерът Джезеро е наречен така след конкурс на името на босненско село и е избран, защото тук преди милиарди години е имало езеро, а където е имало вода, може да е имало и живот. Затова именно тук марсоходът ще търси следи от живи организми. Но теренът е много труден за кацане заради скалните късове, с които е усеян, а изчисленията показаха, че марсоходът се отклонил съвсем малко, едва с около 2 км от предварително планираната точка на кацане. Какво представлява този уникален пратеник на Марс? Това е превозно средство и най-добрата лаборатория, изпращана там досега. С тегло 1 тон, с размерите на автомобил, с 7 инструмента, 23 камери и 2 микрофона – той е готов за мисия. Марсоходът ще събере проби от повърхността и ще ги остави в специални цилиндри, които ще бъдат събрани по-късно от друг марсоход, а той предстои тепърва да бъде изпратен. Освен това, с инструмента си наречен МОКСИ ще се опита да произвежда кислород. За първи път на Марс, както казахме вече, ще направи опит да полети мини-хеликоптер. Той прилича повече на дрон, за да заснеме повърхността на планетата. А сега да видим как беше извършено уникалното приземяване и защо Марс е във фокуса на всички големи сили в космоса. Вижте в репортажа. Бурна радост в центъра за контрол на полета до LA. След няколко години работа, 7 месеца полет и 7 минути на ужас до стъпването на Марс. Приземяване по конец, точно в предвидения час, 22:55 българско време. 9 години след приземяването на Curiosity по същата технология, НАСА повтори успеха си. Кацането е най-трудната и рискована част от мисията. Провалът е възможен във всеки миг. Атмосферата на Марс е изключително разредена. Всъщност тя е по-малко от 1% в сравнение с Земната. И за да може да се забави един космически апарат, който пътува при влизането в атмосферата с 15-16 хиляди км в час до 2-3 км в час, колкото е скоростта при кацане, е невероятно предизвикателство. Perseverance имаше огромен парашут с диаметър повече от 20 метра, но въпреки това, това не е достатъчно. Трябваше да се включват и допълнителни ракетни двигатели с обратна тяга. Но това не е единствената трудност. Времето, за което достига сигнал от Земята до Марс, е 11 минути в едната посока, което означава, че дори да разбере наземния контрол, че нещо не е наред, че нещо в телеметрията показва проблем или отклонение, на практика те могат единствено да стоят и да констатират. Марс е във фокуса на усилията на всички големи космически сили. Още от времето на кацанията и на полетите към Луната, идеята на
големите умове за тези постижения, като Сергей Королев, като Фон Браун, винаги е била Марс. Всъщност Луната е разглеждана просто като междинна стъпка към голямата цел, която е Марс. Така че интересът не е отскоро, бих казал, но по-скоро може би стигнахме момента, в който да се опитаме да го осъществим на практика. Президентът Джо Байден поздрави екипа в Туитър. Поздравления за НАСА и за всички, чиято усилена работа направи това историческо кацане възможно. Те още веднъж доказаха, че със силата на науката и американската находчивост нищо не е отвъд възможното. Сега остава да чакаме резултатите от работата на Perseverance. Влад Тенев, изпълнителният директор и съосновател на приложението за борсова търговия Robinhood, се извини на клиентите и нарече случилото се около компанията за търговия с видеоигри GameStop неприемливо. Тенев беше изслушан от Комисията за финансови услуги към Долната камера на Американския конгрес. Какво още каза българинът? Отговор от Теодора Гатева. Повече от 5 часа продължи изслушването на Влад Тенев по казуса GameStop. В началото той обясни целите и мисията на приложението за търговия с акции. Мисията на Robinhood да либерализира финансите е от огромно значение за мен. Приложението ни позволява на хора с всякакъв статус да инвестират. Не се изискват минимум средства по сметка, комисионните са нулеви. Тенев поясни, че компанията му не играе в полза на хедж фондовете и Wall Street и че са взети мерки съобразно съществуващите пазарни регулации. Случилото се е неприемливо за нас. Към клиентите ни съжалявам и се извинявам. Моля ви, знайте, че правим всичко по силите си, за да сме сигурни, че това няма да се повтори. Заедно с Тенев на въпроси отговаряха колегата му от платформата Reddit и двама менеджери на хедж фондове. Robinhood спомогна за взривообразен ръст на цената на акциите на веригата за видеоигри и други компании в вреда на хедж фондовете от Wall Street. В края на януари обаче Robinhood ограничи закупуването на най-вариращите акции, което изпрати цените надолу. Решението, което практически е в полза на хедж фондовете, разгневи дребните инвеститори. Дистанционно световни лидери се срещат на ежегодната Мюнхенска конференция по сигурността. По-малко от месец след встъпването си в длъжност, американският президент се обърна директно към европейските лидери. Джо Байден се обяви за рестарт на трансатлантическите отношения. За първи път от 58 години центъра на Мюнхен е необичайно пуст по време на конференцията по сигурността. Един от най-значимите и най-охраняваните форуми премина изцяло в виртуален режим. 6 пъти Джо Байден е присъствал на Мюнхенската конференция. Ние ще се върнем. Това беше посланието на Байден на форума преди 2 години. Тогава той участва не като политик, а като американски гражданин. Държа на думата си. Днес изпращам ясно послание на света. Америка се върна. Трансатлантическият съюз се върна. Партньорството между Европа и Съединените щати, според мен, трябва да остане крайъгълният камък през 21 век. Отношенията между Съединените щати и Европа обаче доста са се променили, откакто Байден беше вице-президент. Според статистиката, Китай изместил Съединените щати като търговски партньор на Европа през изминалата година. Друго предизвикателство, с което ще трябва да се справи администрацията на Байден, са разногласията с Берлин за Северен поток 2. В Германия ние казваме, не са достатъчни само хубави думи, необходими са и добри дела. В трансатлантическото сътрудничество това може да бъде доказано. Руският президент не участва в конференцията. Кремъл отмени участието заради реакциите на Белия дом по случая Навални. Във форума се включиха френският президент и британският премиер, както и генералните секретари на ООН и НАТО, председателя на Европейската комисия и на СЗО. Участва и създателя на Microsoft, Бил Гейтс. Връщаме се у нас. Пътнически влак удари тир на ЖП Прелес в Лом. При инцидента няма пострадали, но има сериозни материални щети. Близо тон царевица останала на пътя. Пътническият влак е блъснал тира на ЖП Прелеза в града. Уточняваме, че Прелеза се охранява с ръчни бариери, спускат се от Прелезопазач. Служителя, който е бил на работа с 15 години трудов стаж, няма забележки до сега в работата си. Тече проверка от следствието, от нашата служба за безопасност на инфраструктурата. А за служителя има ли последствия? Стрес за нашия служител, както и за шофьора и машинистите.
Причината за сблъсъка предстои да се установи. По неофициална информация, катастрофата е следствие от неспусната бариера. При инцидента няма пострадали хора, но материалните щети са големи. Влакът е ударил задната част на тира и на пътя се е разплял близо 1 тон царевица. Сигнал до БНТ. Полицаи паркират безплатно в зелената зона на София. Как го правят? Използват жилетки, фуражки, палки и други полицейски атрибути, за да оправдаят престоя на личните си автомобили без да плащат за това. От Центъра за градска мобилност обясниха, че са запознати с проблема, но отричат да толерират автомобилите с отличителни знаци. Твърдят, че ги санкционират, както всички останали. Карина Караниотова сега е пред 4-то районно и ще ни каже какво предприеха институциите за решаването на проблема. Здравейте! Според зрителя, който ни потърси, проблема с неправомерно паркиралите автомобили, собственост на полицейски служители, е от години. Той многократно е пращал сигнали до Центъра за градска мобилност, но без особено голям резултат и затова решава да потърси и нашето съдействие. Затова ние вчера дойдохме на място и камерата ни успя да заснеме десетки автомобили, в които имаше поставени фуражки, палки, полицейски карти и жилетки. Това, разбира се, не означава, че те не са заплатили за зелена зона. Със сигурност нямаха талони на таблата, но не знаем дали са изпратили SMS. Затова, че системата на Центъра за градска мобилност проверихме и се оказа, че повечето автомобили не бяха изпратили SMS и затова им беше поставена скоба. Отделно беше извикан паяк, който пък репатрира автомобилите, които са спрели в нарушение. Днес ситуацията тук, пред 4-то районно управление на улица Крум Попов, беше осезаемо по-добра и вече имаше много свободни места за паркиране на гражданите. Все пак и днес не липсаха нарушители. Вижте. Сигурно няма човек, който живее близо до районно управление в София, който не е виждал различни полицейски атрибути, оставени небрежно на таблото или между седалките. Дава ли това обаче право на полицейските служители да паркират без пари или на забранено място? Това пита и Калин Тихолов, който вече повече от година изпраща сигнали за проблема. Проблема е, че в зелена зона има автомобили, които предстоят повече от 4 часа, чрез поставянето на отличителни полицейски знаци, което според мен е злоупотреба със служебно положение, също така и уронване престижа на институцията. След намесата на БНТ, още вчера на нарушителите са поставени скоби. От Центъра за градска мобилност твърдят, че контролът е непрекъснат и не толерират никого, независимо от служебното му положение. Аз не мога да отговарям защо полицейските служители поставят отличителни белези в своите автомобили. Пак повтарям, по никакъв начин това не дава някакво предимство за при паркиране. И вчера е имало, нали, заскобени, и днеска са заскобени 2 автомобила с такива, както стана въпрос, атрибути. След появата на екипа ни, автомобилите с отличителни знаци значително намаляха. И днес обаче не липсваха нарушители, но те бяха паркирали в малко по-отдалечени преки. Чрез системата на Центъра за градска мобилност проверяваме автомобил със светлоотразителна полицейска жилетка дали е платил за зона. Часът е вече 14, а по думите на Калин, колата е тук от сутринта. Оказва се, че няма пуснат SMS, но докато дойде автомобилът с скобите, SMS-ът се появи в системата. Следващият нарушител обаче не успя да реагира и служителите на ЦГМ му поставиха наказателна скоба. Жителите на района се надяват засиления контрол да продължи. 26-годишен мъж от Горна Оряховица е задържан за жестокото убийство във Великотърновското ново село, съобщиха от областната дирекция на МВР. Жертвата е 62-годишна британска гражданка, която в последните години живеела сама в селото. В откриването и залавянето на мъжа участвали и местни жители, които вчера направили обход в покрайнините на селото, където се укривал. 62-годишната Роуз живеела сама в ново село от около 8 години. В продължение на 2 дни никой не я видял. Не отговаряла и на телефона си. Това накарало хората в селото да се усъмнят, че нещо се е случило с нея. И така изпратихме 2 англичани да видят какво става с нея, които сварват там непознат мъж. Непознат мъж, който при вида им побягва през дворовете, сигнализираха на нас. В дома е открили непознат мъж, който избягал след като ги видял. Жената била открита мъртва в селскостопанска постройка. На място пристигнали екипи на полицията, а в издирването се включили и местни хора.
Започнахме обход на близките до пътя републиканския къщи, навързахме някои неща и търсейки дядо Георги, който си мислехме, че може да познава това лице, опитният инспектор веднага усети, че дядо Георги си има гости. Мъжът е задържан и по неофициална информация е направил самопризнание за убийството. Версиите за жестоката трагедия те първо ще се изясняват. Разследването по случая продължава. Високотехнологична лаборатория за отглеждане и обработка на марихуана е разкрита при полицейска акция в Пазарджик. На първия етаж на сградата е била открита ферма за добив на криптовалута и таен вход, който водил към таванското помещение. Там е била намерена изключително добре оборудвана в технологично отношение наркооранжерия. Според разследващите, изградената ферма за добив на криптовалута е служила като параван за истинската дейност. На този етап е задържан собственика на дружеството. Това е мъж на 24 години от Свищов, който не е криминално проявен. И се намира вече скрита врата, като портманто по-скоро, което прикрива хода за по-горния етаж, където се установяват вече и самите оранжери и складировка на сухата трева. Отделно от това, в което се отглежда марихуана, има друго за съхранение на готова в кавички продукция. Се съхраняват 32 кг суха маса, както и броя на растенията е 1100. Приблизителната оценка като парична стойност на това количество наркотици е от порядъка на 400 до 500 хиляди лева. Пловдивските апелативни магистрати потвърдиха изцяло присъдата, постановена от окръжния съд в Пазарджик, с която мюсюлмански проповедници бяха признати за виновни за проповядване на радикален ислям. Имамът Ахмед Муса е с наказание от 8 години и 6 месеца затвор и глоба, а останалите 12 души са с присъди от 2 до 3 години и половина. Решението подлежи на обжалване пред Върховния касационен съд. И проблем от Русе. Пететажно здравно заведение в града остана без асансьора, а пациентите са принудени да изкачват стълбите, за да стигнат до кабинетите на лекарите. Единственото съоръжение в бившата първа поликлиника в край Дунавския град е повредено от дни. И за сега няма яснота кога ще заработи отново. Топи води в мачапто. Да карат такива инвалиди като мене да се качват пеша до четвъртия етаж. Нормално каза България. От дни стол стабела, асансьорната уредба не работи, посреща пациенти, придружители и медицински персонал. В понеделник бях, няма асансьор. Сега пак трябва до четвъртия етаж да се мъкна едва. До къде ви се наложи да ходите, до кой етаж? До втория етаж, обаче пак ми е трудно. Мога да кажа, съм възмутен от това положение. Трябва да вземат мерки веднага да го правят това нещо. Асансьорът е на 10 години и не се поврежда за първи път. Според управителя на лечебното заведение, доктор Цветан Райчинов, основният проблем е, че не се спазва ограничението за броя на хората, които могат да се качат в него. От фирмата, отговорна за поддръжката на асансьора, отказаха коментар пред камерата ни, но обясниха, че чакат новите части за съоръжението да пристигнат от Италия. Заради пандемичната обстановка обаче не се ангажират кога това ще се случи. Ще се върнем към миналото сега с поглед към бъдещето. Утре вечер предаването Европейци ще ни отведе близо до морето, до банята Аква Калида в Бургас, която векове наред е привличала с лечебната си вода и бедни и богати. Днес от местата, които Европа се опитва да запази, защото е нещо като злато за археолозите, попаднало точно на наша територия. Това място винаги е било магнит за хората, които го познават. Заради въздуха, водата и някак блаженото спокойствие. Идвайки на това място, всички виждат огромната история. Още преди 20 века хората са знаели, че тук водата лекува. Посетителите са били всякакви. От първите хора на власт до най-обикновения човек. Всички са оставили нещо в замяна, в знак на благодарност, че са излекувани и може би заради това тук са намерени хиляди монети. Има много източници, в които Акве Калиде е познато като една от любимите бани на царе, императори. Превръща се и в едно от интересните за Европа места. След като получава финансиране по европейски проект, печели и известност отвъд нашите граници. А Радовеста е част от всичко това.
Дори получихме покани от различни европейски медии, които искаха да отразят напредъка и постигнатото по проекта. Това място е магнит и за нея, но не заради въздуха и водата, нито заради блаженото спокойствие. За личната мисия в този голям проект утре в предаването Европейци. Времето и спортните новини сега в студиото са Владимир Ковачев и Нора Шопова. Влади, здравей! Важно ние да знаем какво ще е времето през почивните дни. Като гледам температурите за теб, май се задава затопляне. О, да, факт е, затоплянето вече е факт. Добър вечер. Категорично след поредицата дни следено време. Днес в Сандански, например, беше 15 градуса. В Плевен и София около 6. По-ниски останаха температурите само в районите с мъгли, като в Северо-Източна България. През новата седмица ще бъде още по-топло. Не са изключени отново и стойности около 20 градуса за времето през почивните дни, след малко в прогнозата. Благодарим ти. ЦСКА. Акцент в спортните новини. Нора. Добър вечер и от мен. Днес изпълнителният директор на ЦСКА София Пламен Марков изрази категорична позиция, че обединение с ЦСКА 1948 е невъзможна. А треньорът на тима Бруно Акрапович не скри надеждата си, че Гриша Ганчев ще размисли и ще продължи да стопанисва клуба. Подробностите след минути в спорт. Спорт и времето идват след секунди. И през 2020 година БНТ е телевизията, в която зрителите у нас имат най-високо доверие. Институтът за изследване на журналистиката Reuters към университета в Оксфорд представи годишния си доклад. Проучването показва, че повече от половината български зрители избират да се информират от новините на националната телевизия. Благодарим ви за доверието. Ще намерите още новини на сайта и в мобилното ни приложение. Хубава петъчна вечер от нас.